Кой не иска да бъде в добра форма, а също времено с това да я запази, възможно, най-дълго? На помощ идва книгата Разкарай мазнините, която е предназначена за хора, за които фитнесът и тренировките не са професия. За тези от вас, които посещават залата в свободното си време, наред с всички ангажименти и трудности в ежедневието, в книгата ще откриете 12 доказано работещи правила. 5 примерни хранителни режима и 5 примерни тренировачни програми, които ще ви помогнат към пътя за мечтаното тяло. Описаните методи са на Александър Георгиев, а книгата Разкарай мазнините е написана на разбираем и от начинаещите език. И ще покаже начин да се превърнете в по-добра версия на себе си.